Здравейте, приятели! Здравейте, приятелки! Намираме се на най-омразното и най-често посещаваното място за мен напоследък. Просто това е залюбен като мол, за мен е като... Какво правя с живота си? Разбира се, имам си спътничка и този влог започва от тук, защото имаме да напазаруваме няколко неща и след това отиваме в апартамента, където ще ви покажа докъде сме стигнали. Ето го и бащиното тяло. Ето ме и мен. Вече се намирам на все още не добре познатата локация. И в днешното видео съм планирала да ви апдейтнам какво ново сме купили, какво вече сме направили, какво предстои да бъде направено. Но преди това искам изключително много да благодаря за всички коментари, всички гледания на първото видео от тази серия. Благодаря на всеки, който се е отделил от времето, да сподели мнението си с мен, препоръките си с мен. Между другото, получих един коментар за Велукс прозорците, че Велукс имат предложение за мрежа за комари. Все още не съм имала време да се поинтересувам, но много благодаря за хинта. Може би трябваше да се сетя, ама честно казвам, направо не ми идва акъла как изобщо е възможно. Те потърся, така или иначе ще се свързваме с тях за штори и се надявам да имаме някакъв резолюшън и относно това. Ще се радвам да продължавате да ми пишете коментари, ще се радвам да продължавате да ме питате разни неща. И да, приятно гледане! Не виждам защо да не открия влога с тази невероятна гледка и след това да ви споделя какъв е апдейта по терасището. Махнали сме стъклопакетите. Тук ще има промяна на този стъклопакет. То всъщност не е стъклопакет, то е някаква конструкция, който ще бъде отпред. Ще имаме две крила, които ще бъдат по-големи, което ще рече, че ще ни се открие още повече светлина. Поне на мен това ми казва, пък на другите какво им казва, не знам. Освен това, на същата фирма сме поръчали и шкаф за газовото котле. Не знаем още точно как ще изглежда, но мисля, че заедно с прозорците ще ни бъде монтирано и то. Между другото, фирмата е на нашия кум, Link EOD или OOD. Може да ги проверите във Facebook, имат си сайт и въобще препоръчвам ви ги, не само защото не е кум. Той човек и без това си има достатъчно работа. И продължаваме навътре. Разбрах, че имам и мъжки приятели за тази част от влога, така че ще се обръщам и към тях. И продължаваме навътре. Трябва да имаме един такъв кадър. Навлизаме навътре. Всъщност в хола е най-големия бункер, защото тук всъщност най-малко се е правило и се съхраняват най-голяма част от нещата. Ето на Любен работните дрехи. Има една ръка боя по тези две стени. Купихме боята. Някой се интересува, ще оставя каква боя избрахме. А тук сме поставили плочките на кухненското помещение на боксчето. Сега продължава да изглежда супер зле цялата работа, но самите плочки са много симпатични. Закупихме ги от Хикови, откъдето са и всички останали плочки в апартамента. Сега тук предстои да се позачисти, да се грундира и може би директно ще се монтира кухнята, която очакваме в средата на октомври. Ще видим дали това ще се сбъдне, надявам се. Това, което се намира тук е ламинирания паркет, който купихме. Между другото, купихме го от Практикер. Казаха ми, че тази фирма изработва индустриален паркет, ама по-подходящ е за някакви такива пространства, където се стъпва много, като магазини, да кажем Практикер, откъдето го купихме. Така че, нали, информацията е, че е много издръжлив. Някога ще направя апдейт дали това е така и продължаваме навътре. Тук се наложи миналата седмица баща ми и Любен да изрежат вратата, защото слагайки новите плочки върху старите, ще се получи леко надигане. Така че след като я скъсиха, може би да кажем след около 2-3 седмици, ще я зачистят, ще я изшкурят и ще я лакират. Може би вътрешната страна ще я направим бяла, защото такива ще ни бъдат и останалите врати. Което ми напомня да кажа, че и вратите сме ги избрали, просто не сме ги поръчали, защото са налични и съответно монтажа е до 10 дни.
Тук се вижда нещо готово, не гледайте още. Ето тук се намират плочките, които ще бъдат в коридора. За сега ще ги оставя в тайна, просто защото ще ми бъде трудно да ги покажа. Те са опаковани и тежат. Айде ще ги оставя, няма да ви показвам. Ето тук е моето помещение, мокрото помещение. Казвам моето, защото изцяло аз си измислях как да се получат нещата. Любен много не вярваше, че ще се получи добре, ама то пък взе, че се получи. Ето двете стени са в този цвят, който ще е целият апартамент. Някакъв гълъб се водеше, ама не мога да кажа точно какъв гълъб беше. Туалетната е сложена, шкафа с мивката е монтиран. Туалетната я купихме отново от Практикър, а пък шкафа е Триано. Харесахме си го от Естетико, има такова леко плавно затваряне. Смесителя и сифона ги взехме, може би пак в Практикър, не съм 100% сигурна. Плочките са моята любов. Тези плочки просто пълнят ми окото. Аз исках те да бъдат акцент на жилището. От Практикър са, както и тези плочки. Всъщност излъгах, че всички плочки са от Хикови, защото само тези в мокрото не са от там. Сложихме и бойлер за всеки случай. Преки че с Любен се заложихме на 200 или 300 лева, че никога няма да го ползваме. Тук предстои да се сложи лира и съответно сушилня и пералня. И предстои да се оправят там пластните някакви, не знам, силикони, леко да се пипне, но като цяло това е най-завършеното ни помещение. Идваме и в спалнята, където вече имаме боя. Понапреднали сме с идеите за спалнята, защото си харесахме спалня. Ние ще я купим от Икеа с шкафове. Решихме, че за момента това е най-добрия вариант. Аз харесвам мебелите на Икеа, въобще всичко на Икеа, може да ме оставите в този магазин и повече никога да не излезна. Тук нарочно Любен е оставил не боядисано, защото ще бъде поставен, монтиран гардероба. Сега сигурно някои от вас ще се очудят, че избрахме да сложим гардероба на скостената стена, но може би когато го видите на място, ще видите, че по този начин се оптимизира максимално пространството. И той също може би ще бъде монтиран до средата, края на октомври, тъй като сме го поръчали при същия човек. Коридора, между другото, това пропуснах да кажа, също гардероба е поръчан от същия човек, ще бъде доста висок и широк и се надяваме, че ще ни събира доста неща. И да, продължаваме напред. Тук също все още не гледайте. Ето тук майстор е започнал да налепя плочките. Те всъщност се намират ето тук и ето там. Мога да ви издам елемента на плочките за банята. Ето го и него. Такава ще бъде частта в душ кабината. То няма да е кабина, но на душа. И да, тук очакваме нещата да започнат да се случват през следващата седмица, която всъщност е настояща за момента, в който вие гледате видеото. Решихме да сложим вграден душ, защото иначе ще да стане прекалено нисък заради скосяването. И се надявам, че сме се сетили за възможно най-добрия вариант. Тук това и предния път вече беше вградено, така че няма да обръщаме внимание. Мивката я поръчваме отново от Триано и се надяваме, може би до края на месеца вече да я сложим и нея. И ето стаята на Тити, която разбира се като наша господарка е с готова стая. Поставени са дори контактите, поставен е ламинирания паркет. Мисля, че чисто цветово е доста симпатично. На око го избирахме, не сме ги сравнявали много, но да, общо взето тя си е почти готова. Трябва да се сложи перваз, който сме избрали и климатикът, както и радиатора. Ето го. Имаме много голям проблем с човека с гъста, така че ако някой има препоръки, ще съм изключително благодарна. На терасата сега няма да излизаме, нищо не е правено там и не искам и да мърся, понеже тук вече не се ходи с обувки. Не виждам причина да не седна да кажа оставащите неща тук, макар че ехото е доста голямо. Добре. Другото нещо, което споменах, беше пералнята и сушилнята. Ние сушилня вече имаме, ще си я вземем от стария апартамент, но пералнята е добра възможност да спомена, че поръчахме и електроуредите. Купихме ги от Technimix. Фирмата прави като цяло големи намаления на продуктите си. Ние ги бяхме набелязали отдавна, така че просто отидохме, харесахме някакви неща, по-скоро разгледахме.
След това в сайта харесахме някакви неща и направихме поръчка. Те, мисля, че ще бъдат налични тази седмица. Когато гледате видеото, но ние ще си ги вземем в момента, в който сме готови да ги сложим, което е голям плюс. Надяваме се това да се случи, да кажем, до месец. И да, всъщност в момента сме 9 септември. Моята надежда е, че в края на септември, може би около 20, ще започна да събирам по-необходими неща от апартамента и ще ги оставя в тази стая, за да може съответно после пренасенето да бъде по-бързо и безболезнено. Планираме да се нанесем в момента, в който ни монтират кухнята, защото с бебе ще бъде трудно да функционираме без кухня. Иначе тя си има легло и кейското легло ще дойде за 1 или 2 дни с доставка от тях, така че ние ще можем да спим и да играем, като има паркет, но ще бъде сложно с нейната храна. Така че, да, планираме да се нанесем в промеждутъка между средата и края на октомври и разбира се, от сега до тогава ще има още поне едно видео, но сега го казвам, за да може един ден, когато се нанесем, ако е много по-късно от това, да се смея на себе си или да плача с Любен, но да. И май общо взето това са апдейтите, които имам на този етап. Ако съм пропуснала нещо, което ви е интересно, нещо, на което мога да отговоря в коментари, ще се радвам да ми пишете. Ако не, ще отговоря в следващото видео. Може да ме намерите и в Instagram, да ми пишете там. Няма проблем, аз съм в майчинство, ще отговарям. И да, това е. Приятели, приятелки, благодаря, че гледахте това видео и до следващия път!